Здравейте, господин Петров. Ето го и новия бус, който си го закупихте от нас в 2022 година. Доколко разбрах, сте го проверили в Варна, ли? Проверен е, реални са километрите на 260 000 км. Сравнително перфектно състояние получаваме. Виждам, вашата фирма се казва Керби. Доколкото разбрах от вас, вие сте бил служител в Българската армия в Кербала. Да, участвах в мисията с 3-тия пехотен батальон. След като се прибрах в мисията, се уволних от армията. И от тогава се занимаваме с земеделска дейност, пчеларство, доста години, но в течение на обстоятелства решаваме семейство да се пренасочи и към спорт. Затова клипчета, които сме гледали в интернет и от колеги разговори, са доста популярни в Русия и решихме да се свържем с вас и да видим дали ще можем да работим. Напомняте малко и на мен, аз преди много години работя в сектор сигурност, в заплатите и какво значи да посетя своя бизнес. Желая ви успех и така нататък. Знаете какво да правите. Документацията след което започва да се действа малко. И самите, което може би ще следите сте наш клиент. Малкият син. Заповядайте, да го видим.